Колко нощи аз не спах, колко дни извървях да се върна. Колко песни аз изпях, колко мъка изживях да се върна. В моята хубава страна, майка, татко и сестра да прегърна. Родното небе чака моето дете да се върна. Готови ли сте? Сега пеем всички? Готови ли сте? Моя страна, моя България. Готови ли сте? Моя любов, моя България. Да ви чуя! Моя